И здравейте хора, и днес ще играем Human Fall Flat. Това като почте тук не го гледайте. И да. И така, да, като цяло. Това е, мисля да направя една поредичка. Това тук са ми контролите за геймпада. Затова сега ще ги премахна, затова ви казвам да не ги гледате. Така. Иначе играта съм си я купил с истински пари и да. Нека започнем. Така, play. Start new game. И почваме от начало. Аз мисля да направя поредичка на тази игра. Не знам, няколко епизода през някъде няколко. През 2-3 дни ще качвам клипове на нея. You just grabbed an instructional You video. just grabbed Hold it tight. Good. Great. Great. Whenever you're lost or otherwise in despair, look around. Така. Humans, they will run into every door they encounter. Така малко си спестима. Опа. Се, ако мога там да скоча направо, ще се опитам 2-3 пъти, ако не успеят пред. Добре, не успях нещо. Значи тогава от тук. Той не от тук, в принцип, не пъча, но аз мога от тук. Мога да го ми казах. Игра, стига. Не. Не. Чакай. Направих ли сейф? Сейф, направих ли? Сейф. Е, в хора просто си играем по нормалния начин, затова е и да хоча. Bend low to achieve their goals. Bomb. Вы как бы не человек. Така. Тук трябва да начистим и двете веднъж, защото вижте. Значи начистим едното и се маха това червено. Затова трябва да начистим така и двете едновременно, чакайте. Сега ще го покажа. И бам! Yet they can't fly and never will. А, то есть, смотка. Такого. Вратичка, но аз няма да махам коша, аз просто ще се прескоча. Макар че в принцип трябва да махнете коша, да знаете, ако я играете и да отворите тази врата. Но аз просто ме мързи, искам да прескоча. Готово. Иначе ето вижте, това е същата врата. Ето, чакайте. Да, ето ми е коша. И да. Йо, вие това как стана?
Да и сам как скучи. Иначе тази игра видях от Shadow Hex. Тя е много яка, не знам, много кефи. И смятам, че се заслужава 13 лева. Да, вярно, повечко пари са, но готинай. Само единственото не знам кое. Само единственото, което не знам, е като свърша нивата, как да намеря такива други, като примерно на Shadow Hex, да пътя към Valhalla, ако сте гледали. Но аз ще го намеря. Може да направя на чак клипове. Да, ще играем. Пътя към Valhalla и някакви други създадени от други. Или някакви създадени от други хора китайски. Не знам, ще видя. Но иначе да, да му да намеря Valhalla. Пътя към Valhalla и... Принципно този вак трябва да издърпат на... Тука, ако виждате на екрана, на точка, на където... В смисъл, вижте сега, надясно, как да където се кромах. На тран трябва да се издърпа влака, да са мутни да от другата страна, но... Понеже аз тези за първите ми гласа не минава, обаче... Не съм направил клип, сега им правя, затова е така малко по-бързичко ги прескачам. За все пак да не са много дълго и видео, но да взема мога да кача. За сега 6 минути сме вече. Но да се знае, тази игра изисква доста търпение, защото е доста трудно. Аз нощи на там Castle, Castle, дето е с това царство, мисля, че вече е красно, някакво такова, дето има едно нещо, дето е стрела. Не съм сигурен, толкова съм мъчих, направо поводях и крещях, посилах направо, обаче днес също ще го минах. Оп. Ето, пускай. Пускай. Ето. Нет, тук няма нищо. Така че. Нет, вижте, няма нищо. А, what? Майно? А, не, има нещо? Ой, това как ли съм го забелязал? И какво е това? What? Чай, какво? Чак, чак, чак. Ей, става ми интересно. Хора, надявам се да виждате, но просто и аз не мога да видя нищо. Поне открихме някакво тайно нещо си. И сега да се измъкна, това поне е тайна. Ехо. Ехо. А, тук съм май. А, не? Аз всъщност... Аз дойдох на тук, вижте си, едно на втамина. Чакай ме. Оф, не знам просто. О, къде е светлина? Намерихме нещо тайно, но може би има някакъв път или не, но е тайно, много тъмно, нищо не се вижда. О, той буквално се пада някъде, ей тук, вижте, където съм, ей тази където сме, ей тази ръчичка дясната. Някъде там се пада това тъмно и затова не знам. Той, аз доколкото видях, така и доколкото чух, се удрям в стена, доколкото сетих, така че не знам. Тук, тук,
там е изхода, ако виждате. Ето където е тази точка, ако виждате на екрана. Просто там, на където ми е дигната дясната, лявата ръка. Е изхода, мисля, че там беше. Да, той там е бил, ама за нивото ли или за, само за е, това левел, че малко, не знам. Не съм сигурен. Мята ме се... Не, паднах. Скоро може някой път да направя клип как игра с един мой приятел или няколко, не знам. Може само с него, да сме двамата, защото понеже само ние двамата имаме откоса играта и... Оф, да е застани трябва. И... Не... Оф... Не... Сега... Дай си... Нормално... Не, хвамисъл, моля те. Моля те, игра. Моля, ай, не си. Да си бъде. Внимателно, много внимателно, много внимателно. И да, готово. Тогава приготвям ръцете, когато трябва да падам. Аз сериозно ли няма да скочиш, човек? В този клип малко по-дълъг, хора, съжалявам за което. Но... Всъщност, ви може би обичате и гледате по-дълги видеа, не знам, не съм сигурен. Набирай се. Пусти! Не съди! What? Аз бъгнах нещо. What? Вижте ми краката, аз нещо бъгнах. Айде това. Пускай! Wow! И това го минахме! Оф, има още, нали? Да. Не. Чакай, сега вижте се, ако ще направим, ако стане да е. Не. В хора, като ще се опитам, е така. Ари, ой. Това ще стане. Дай. Да, май ще стане, да, ще стане. Ще стане. Ресивника, пустите този слой. Знаете кучейката, идвате тук, пак къде това. Слагате кучейката на ютко, където е точката. Може би, виждате, не знам, съжалявам, че за хиляден път казвам, ако виждате тази точка, обаче не знам, просто е това на копчето и се отваря тази врата, но аз ще се пробвам да не е там, да го прескоча, не знам, защо просто да по-бързо. Защото съм го минавал и ги знам, да. Не всички кресте, съм само тия първите 1-2. Така ли, да, имам два кастля. Иначе съм до латър, до водата, което е трето. По ниво мисля, че да, или четвърто е супер. Долите имате още два. Така, защото играх много приятел. Може би следващите пъти, не знам, ще видим, ще намира. Като ми тези нева ще намира пътя към Валхала и ще играем пътя към Валхала. И да, те са направят някакви съдеца от някакви китайци, да знам, някакви малко съм буквално, не ги имам в играта, просто се
не са направени от играта, а са направени от някакви други хора. И да, както пътя към Валхола, който е много як, и направи от някакъв друг човек, някакви други хора. И така, също така ще го потърся. Аз просто не слышу. Но все пак ще се опитам пак тук. Това отложих за мозъка, ако падна пак, но минувам пак тук и да може да сме отворя направо там вратата. Например, да падна в другия клет пак, долу. И да ги ручи. Да, спях, да, я не спях. Или, не да, скоро спях. Не така, да. Сега най-важно скок и бам, не прави. Да, то е това лесно, не че не прави. То ще се пописи, че става. Така. Да. Ни, ни. Вот. Да. Посмотри. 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 Добре, така е това да направи и бам! И това ще е за днешния епизод, хора. Чао!